имаше по време ни контроли в делото на финансистката работени на Ефимия. Да напоменам, Ефимия е един изпеща от 2021 година, да те не се слаша. И втората контрола е от период, кога я синициирам контрола на всите явни здравствени достатъни, че не съм на картината за онкология. Това делът на работението на менеджерите е по-късно изплата на плати за менеджерите на клиники. Доктор Мино Васев, менеджер на клиниката, относно директор на клиниката, да обезбеди остварлив план и визия за надминуване на овие предизвици. Но за жал, моето баране беше изпълнено с мълчи. Последователно от доктор Мино Васев по-бърз да се поднесе оставка, защото беше реализирана от конкурс месец 2022 година до януари, 16 януари 2023 година. Това е периодът, кога директорът Мино Васев е разрешен позицията директор на клиниката и поставена е конкурсът доктор Виолета Кисарова. Във връзка с вашето прашение, доколко денес не имало ревизия за 2022 година, всекако дека ще имате негативни забележки, защото аз бях инвентирован в януари и до месец септември ние имахме повремени комуникации с директора, но с мои инсистирани и бавени за решаване на тези проблеми. В момента, кога ви добих няколко комуникации помежду фонда и лични комуникации, които ще имам с директорите от фонда за здравствено осигуряване, вече добив уведомление, дека тогава клиника промени няма да има и нека да никаква инициация на формиране на стручен колегиум, относно стручен фонда, който ги подведува терапия за пациенти и това и не е много критериум, какво и на кой начин за други пациенти и представители.